Продължават протестите на работниците от шуменската фирма Автомагистрали Черноморе, тъй като обещаните 9 милиона лева от регионалното министерство още не са изплатени. Ще продължим с протести, дори може би ще прераснем в граждански неподчинения, ако трябва. Защото не може една институция, каквато е МРРБ, да излиза, да хвърля ни думи, да казва ни обещания, а в последствие да не се изпълнява, да не стоят зад обещаници. Какво възпитаваме ние? Какви деца, какъв народ, какво очакваме, когато институциите казват, обещават, а не изпълняват обещанията си? Представители на фирмата допълниха, че получават предупреждения от доставчици, които си искат парите за предоставени материали. 9 милиона нас не ни оправят към днешна дата. Прекалено дълго време мина. Нашите доставчици вече са блокирани всички. Ние сме пред спиране на ток отново, знаете то какви са цените, така че ние нямаме повече никаква търпимост и ще продължим с протестните си действия. Обсъдено е с синдикалния комитет и това са нашите намерения. Протестът е обявен за тази сряда в 11 часа и 30 минути пред сградата на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Шумен остава без вода за 24 часа. Заради планирани ремонти, водоподаването за града и селата Панайот Волов, Белокопитово и Дибич ще бъде спряно от 8 часа на 20 октомври сряда до 8 часа на следващия ден. От ВиК планират да приключат с ремонтите в рамките на 24 часа. За тази цел 10 екипа ще работят по проблемните участъци. От дружеството съобщават, че при възникване на непредвидени обстоятелства ще уведомят клиентите си допълнително. Планирани са ремонти по довеждащия водопровод от язовир Тича, по напорен водопровод 13 000, ще бъдат монтирани и нови спирателни кранове. Безпрецедентното поскъпване на тока през последните няколко месеца постави бизнеса в условията на оцеляване. Много предприятия ще фалират, ако държавата не предприеме адекватни мерки. Това прогнозира Данаил Сотиров, който ръководи отдел в шуменска фирма. А България в момента нищо не прави по въпроса. Няма никаква експертиза, но изпълнителната власт бездейства буквално. Особено тази зима, като се има предвид и другите обстоятелства, визирам пандемията, може да бъде... Просто трагично, да. Очакваме много голяма безработица, ако това нещо продължи така. Затова утре работодатели и синдикати излизат на национален протест. Те ще настояват за незабавно компенсиране на всички, които получават електроенергия от свободния пазар, преди да се стигне до загуба на хиляди работни места. Субсидиите са някакво временно решение, ще бъдат кръпка. Политика липсва. Има много възможности в България. Както сме на последно място по много показатели, това ни дава много шансове в момента, които могат да се развият. Засегнати от ценовия шок са над 600 000 предприятия, болници, училища, ясли и градини, ВиК дружества, културни институти, държавни и общински ведомства, които купуват електроенергия на свободния пазар. Междувременно стана ясно, че Министерството на икономиката работи по няколко варианта за подпомагане на бизнеса в кризата с цената на тока. 33 точки са включени в дневния ред на предстоящата сесия в края на месеца. По време на заседанието ще се разгледа точка за определяне на минималните цени за таксиметровия превоз. Това е процедура съгласно закона, където е необходимо да бъдат актуализирани и приети нови минимални цени до 31 октомври на годината. В случай, че това не бъде сторено, се вземат цените, които са действали към 31 декември за следващата година. Така че това е едно изпълнение на закона и се прави ежегодно. Също така ще се разгледа и точка, свързана с изменение на план-сметката за провеждането на местния референдум в село Мадара. Както знаете, това беше също едно от изискванията да бъде предложена план-сметка с прогнозирани разходи за провеждане на референдума. Има решение от ЦИК, от което е видно, че гласуваните разходи в предходната план-сметка не са достатъчни, необходими са още, но не във връзка с общите разходи, които са направени за материали и другия по отношение на възнагражденията. По време на сесията съветниците ще обсъдят и предложението да бъде удостоен със званието почетен гражданин на град Шумен, олимпийският шампион Иван Иванов.
Първият в страната здравен център за профилактика на здравето беше открит в детска градина Братя Грим. Той е изграден с помощта на спонсор и община Шумен, а лентата прерязаха заместник кмета по образование и култура Найден Косев и председателката на Общинския съвет Ася Спарухова. Може и да е малка крачка, както току-що споделих, към едно по-добро присъствие на децата в тяхното здравословно състояние. Но това е един опит да се създадат по-благоприятни условия за всички малки възпитаници на тази детска градина. И поздравявам за директора, поздравявам екип Братя Грим за това, че с ентусиазъм използват всички нови форми и модели на работа, за да добруват техните деца на Шумен. Центърът включва солна стая, комбинирана инфрачервена и билкова сауна, вани с соли за крака. Идеята всъщност дойде преди 4 години, когато посетихме една партньорска детска градина по програма Еразъм Плюс в Естония, където видяхме този опит. Тази градина в Естония има дълъг опит по системата КНАЙП и работи изключително много за профилактика на детското здраве. И там за първи път видях, че в детска градина може да има сауна и солна стая. Тогава реших, че трябва и ние да го направим, но това изисква много средства и ми отне време да ги открием, да ги намерим тези средства. Изграждането на здравния център е отнело 4 месеца, но очаквания ефект за здравето на децата се заслужава. В Естония след първата година от ползването на тези съоръжения, респираторните заболявания са намалели с 90%.